Какво е да си успешен маркетолог? Повечето хора сте виждали хора като Рори Съдърланд, които говорят за някакви велики креативни концепции, които са правили за Facebook, за Coca-Cola, за Макдоналдс. Проблемът е, че когато стартираш, изобщо няма нищо общо с това. Няма общо с това да правиш видеа просто за бренд awareness. Успехът не се изразява в това видеото ти да има милиони гледания, нито се изразява в това да имаш милиони последователи. Няма никакво значение колко красиво снимаш видеа, колко добре монтираш видеа. Тия неща са абсолютно безпочвени, докато не генерираме пари. Маркетингът е създаден за да помага на бизнесите да продават. Всичко, което се прави извън тази рамка, е просто допълнение, което е най-често от PR насоченост или от его насоченост. Най-важното нещо, върху което трябва да се фокусирате, е как да ценообразувате така, че човекът да може да си избие парите от вашия маркетинг. Сега ще ви дам много прост пример с няколко метрики, които трябва да научите. Да дадем за пример, че един човек продава тениска и тя струва 20 лева да се произведе. Той след това продава тая тениска за 50 лева. 50 минус 20, 30 лева чиста печалба. В България специфично плоски данък е 10%, така че махаме 10% и стават 27 лева чиста печалба след данък. Това е вашият клиент. Вие от друга гледна точка таксувате за правенето на маркетинг за един месец 1000 лева. Да кажем, че това включва 4 видеа за Facebook. Да кажем, че изисквате и минимум 500 лева за рекламен бюджет във Facebook. Тоест цялата му инвестиция в момента е 1500 лева без ДДС. За да може този човек чисто да изкара 1500 лева минимум, за да си покрие месеца и да не е на нулата, той трябва да изкара 1667 лева, които като махнете 10% стават приблизително 1500 лева. Ако разделим 1667 лева на 30 лева, което е печалбата ни от всяка продажба, получаваме точно 56 продажби. Тоест, ние за този един месец с тези реклами трябва да генерираме на човека 56 нови клиента. Виждаме той какво има, виждаме ние с какво разполагаме и какво трябва да направим. Има едни малки детайли. Да кажем, че той има уебсайт, който има среден conversion от 2%, което означава, че на всеки 100 човека, които влезнат в сайта, 2 купуват. За да получим 56 продажби по тази логика, ни трябва 2800 човека, които да влезнат, съответно 56 са 2% от 2800. Бюджета ни е 500 лева. Това е определено предварително. И трябва да направим 56 продажби с него. 500 делено на 56 е равно на 8,9 лева как. Как значи Cost of Acquiring a Customer. Тоест, на нас ни струва 8,9 лева да получим всеки нов клиент, който за сметка на това ни връща 27 лева чисто, което както вече можете да сметнете е почти точно по 3. От тези всичките сметки разбрахме следното нещо, което е важно. С бюджета, който имаме, трябва да изкараме минимум 56 клиента, за да може разходите да се избият. Всичко над 56 клиента е абсолютно чиста печалба в вашите ръце или в ръцете на вашия клиент. Това е важно, когато си правите планове, за да можете да разберете дали реално вие можете да помогнете на някой или не. Защото ако не можете да му помогнете, просто не се занимавате с него. Но тук най-важното ключово нещо е тази метрика как. От нея зависи абсолютно вие колко пари ще изкарвате. Това е нещо, което като подобрите ще изкарвате в пъти повече. И точно за това в следващите видеа, след като вече разбирате как горе-долу да смятаме тези неща, ще засегнем как да подобрим нашия Cost of Acquiring a Customer.